Има ли гума в напитките Лава Бер? Когато погледнем етикета на бутилката, виждаме, че две от съставките са естер гума и гума арабика. Но това не е гума от гумаджийницата. Не е гумата за триене на молива ти. И не, напитките не се правят по този начин. Ти представя си, че наистина има хора, които вярват в тези глупости. След кратка проверка става ясно, че гума арабика, още позната като акациева смола, е изцяло натурален продукт, произвеждан от сока на растението акация. А естер гума се извлича от напълно естествена борова смола и е един от най-използваните стабилизатори за храни и напитки в цял свят. Признати са за абсолютно безвредни и безопасни. И одобрени като хранителни добавки в Европейския съюз. Викат им гума от английската дума гъми, което означава дъвка заради приликата им с акациевата смола. Така че не се притеснявайте и спокойно си пийте Лава Бер. А сега тъгни двама приятели в коментарите, за да не бъдат заблудени и те. Запази видеото в сейвнати И го покажи на родител, за да знае истината.